Искате да направите перфектният подарък? В Техномаркет! Сега е точният момент. Може да купите така, онлайн или от мобилното приложение. Но може и така, от магазините в цялата страна. Изберете уреди за красота Philips с технология Sense IQ. Сешоар с цифров сензор, който непрекъснато измерва температурата на косата, за да запази естествената й хидратация. Преса за коса с титаниево покритие за персонализирано и щадящо изправяне. И автоматична мъжа, която запазва естествената здравина на косата. Купете уреди за красота Philips сега на промоцени и на изплащане без оскъпяване с TBI Bank. От Техномаркет. Свали мобилното приложение на Техномаркет и се регистрирай за своята лоялна карта, с която ще спестиш пари.